Той откъде го взе, бе? Аз да не пропуснах нещо. Емили Форчън. Батко, знаеш ли, че сме ги пропуснали нещата, а? По пътя дали не съм изтървал нещо още? Да питам аз. Прелено око, не помня точно къде бяха нещата. Иначе сме близо 70%. Коя настройка? Това за приемането на мембари. Да може да ти се падат мембари. Нести? Пуснах ти покана, батко. Big Beauty, благодаря за фолоа. Валерикс, здравей. Нести, получи ли инвайта, батко? Валерикс, благодаря ти за хартмито. То по-добре прави дънжън, като гледам се вдига доста добре XP и айтеми ще събереш. Калояне, то майтап да не е, ама май най-добре ще е да вдигнем с... точно с дънжъни, братенци. Виж колко експириенс вдигнахме. Ние като нищо ще стигнем и 58 левел като цяло. В дънжъна. Може да го караме на дънжъни. Хем нещо по-различно, хем наистина има шанс да ни се падне и апгрейд като цяло. Валерикс, благодаря за гол популяра. Стига момчетата да искат да направим след това още един. Говорим за Емпарчето, за Божидар. Аз съм навит иначе. Ако са навити и те. Че с рандоми като цяло не ми се играе. Макар че, нали, примерно Нести ще дойде за следващия, също ще бъде танк. Емпайра казва, на мен ме забавен Волкъра. Ето. Емпайра ще му харесва. What? Жорката front face? Айзак ми? What? Добре си дошъл, батко. Драго ме да те видя. Натискаме към 120 палеца. Чете, момичета. Валерикс, добре сме, натискаме героя. Ти как си, брат? Да, точно влезна на 52%. Толкова ли беше горе-долу? Еми, 20% ги имаме от воле тука. Нести? Готов си.
Ратългор ни трябва.